пахнет, че кажется, ще снимка тази, но ще снимка. Не се прави клипче. Отиде в тези. Я виж Дани кой е лапнал. Я хой му го махни. И му го дай пак. И Филип прави тъй се. Надничам. Ела при мене, да, ела отвита, мама, ела при мене, ела. Не може. Не фаши. За мене с мама. Няма, че си спал. Asta ne яде. Той голямо ще да порасе. Апа! Айде!